Тук ще бъде центъра на бъдещата система от STEM центрове в страната ни, където ще се случва координацията, подготовката на бъдещи кадри, както на млади хора, ученици, студенти, така и на учители. Тук ще се оформя съдържанието, което да се използва в цялата страна. По този начин тук ще гарантираме, че България по-добре ще може да използва потенциала си, ще може да използва човешкия си капитал. Чрез дигитализация, чрез използване на всички достижения на модерната наука, ние ще гарантираме от една страна, че това достига до всички български ученици. Ще гарантираме, че използваме потенциала на най-големите възможности на българските млади хора. Ще тренираме бъдещите олимпийци, бъдещите български учени, надяваме се световно известни, надяваме се бъдещи Нобелови лауреати. Чрез това ще се повиши интереса към науката и научните изследвания, ще можем да ги направим по-привлекателни, именно чрез всички тези нови технологии, които ще видите и по-късно. Изкуствен интелект, роботика, науки, инженерни науки, математика. Това, което често в училище ни изглежда толкова трудно, а ако го направим по-достъпно и по-лесно, всъщност ще можем да достигнем много повече и много по-големи успехи. А успехите са важни, резултатите са важни. България трябва да се подобрява във всички тези резултати по отношение на сферата образование. По същия начин, по който по механизма за възстановяване и устойчивост ние измерваме резултатите, това, което сме постигнали, ние трябва и в образователната система да измерваме по-ясно резултатите, да се стремим те да се подобряват с всяка година. Знаете, че България в момента води много активни преговори и иска също така да стане член на ОИСР в обозримото бъдеще. Знаете, че ОИСР публикува най-важната международна статистика по отношение на образованието, статистиката, класацията ПИЗА. Мое желание е България в идните години значително да подобри представянето си в нея, а това може да стане единствено чрез предоставянето и на важната инфраструктура, която да даде на всички хора в България възможността те да са подготвени, те да могат да стъпят на най-последните тенденции в науката и технологиите и на база на това да достигат нови постижения и да ни правят горди. Цялата логика на инвестициите, които са заложени в плана от Министерството на образованието и науката, за което, разбира се, искам да благодаря на екипите, които са работили по него последните години, е насочена към това да достигнат до всяко едно училище в България. С пример за STEM центъра, мисля, че е най-адекватен, тъй като са предвидени средства за направа на STEM центрове, както по инвестицията модернизация на образователната инфраструктура, която е насочена към модернизиране на сградите, така и към по инвестицията, която е за STEM центрове във всяко училище, където ще има средства за абсолютно, дори най-малкото населено място, дори най-малкото училище в най-малкото село в страната. И мисля, че тези две инвестиции се допълват прекрасно, за да можем наистина след няколко години да достигнем нивото на дигитализация и на модернизиране на нашата образователна система, такова каквото ни се иска то да бъде.